Аз бях малък, когато започна изграждането на Златното езеро. За да го кажа това, значи е било преди повече от 55 години. Говореше се, че като са започнали да копаят мястото, са намерили гърне с жълтици, са ги събрали и от това е дошло името на Златното езеро и изглежда има нещо вярно в това. Тук нататък той беше едно красиво място, но с времето, особено в годините на нескончаемия преход, то е обрасло с храсти, в момента не е привлекателно. Още повече от язовира не е достатъчно добре направено отводнителното съоръжение, там се трупат тини и кал. А това е лице на града, защото от магистралата, като се влиза в града, това се вижда в ляво. И едно много добро място за отдих. Свързва двете части на Карнобат, основната част с квартал Красно село, за който споменах, че също е проект да разработи почти всички улици. Кандидатстваме по трансгранично сътрудничество в партньорство с община Къркlareli. Там също правят един подобен парк. Концепцията мина и беше класирана с най-много точки, защото там са два етапа. Първо се кандидатства в етап концепция и сега с пълни работни, в това число технически проекти. Днес са на обучение представителите на общината, заместник-кмета и директори на дирекция Европроекти. Особеното е, че те не могат вече да бъдат заличени от списъка, освен ако ние не представим качествен проект или някакъв проект с грешки, с непълноти или който е законно нарушение. За сега нямаме такива пречки и мислим, че реализацията му ще започне в началото на следващата година, защото след като бъде обявено класирането, трябва да се играят съответните процедури, говоря по закона за обществените поръчки, да се избере изпълнител и да бъде реализирано. Иначе работата не е много, мисля, че за 3-4 месеца ще я свършат. Красив е проектът, да сме живи и здрави, да го видим изпълнено.